играчи, нищо не ни се падна в FIFA-та. Food Champions, 16 победи, няма какво да ви ги показвам даже. Няма какво да ви показвам даже. Ще изкараме 70-80 хиляди, обаче от червените карти нищо. Какво да ви кажа? Трябва да влезнем, приятели, в трансферния прозорец и там да привлечеме някой. Ние не имаме кинти, ама сме направили някакви трампи, размени за други играчи, да си подсилим отбора, да вземе да направим нещо повече. Между другото, тук нещата са различни. Ние сме на мястото на Ла Лига, което ще рече, че цели 4 отбора от България ще имат право да играят за Шампионска лига. А още 3 ще имат право да играят за Лига Европа, което е нереално, но все пак това е игра. Яко е, какво? Ако сме седми, може да играем в Лига Европа. Така че ще се бориме за седмото място. Първи не може да станеме, втори също не може да станеме, трети също не може да станеме. Така че докъдето ни стигнат силите. Ето как започна сезона за нас. Направихме равенство нулево с ЦСКА 1948. Нулево равенство срещу Лудогорец в Разград. След това паднахме от Монтана много. 3 на 1 ни биха. С Етер 0 на 0. Трудно вкарвахме голове. Бероя ни биха 2 на 0. И след това вече нашия отбор се поокупити. Започнахме да играме срещу Ботев 1 на 1. Тук обърнахме септември от 2 на 0. 2 на 3. Матч за купата. След това бихме Арда Кърджали, след това бихме Каряна Ерден. С ЦСКА направихме равенство 1 на 1, като ги поведохме в 82-та минута. Срещу Черно море паднахме, обаче тежък беше матча там. И септември ни биха най-много от всички 4 на 1. Много нерви се хвърлиха в този матч. След това бихме Локомотив Пловдив с 1 на 0, като ги разиграхме тотално. Най-добрият ни матч до сега. 1 на 0 бихме Славия. Равенство нулево срещу Дунав Русе надиграха ни, но все пак не ни биха. Срещу Литекс бихме и Левски. Левски ни прекъсна серията от мачове без загуба, бини 1 на 0, но ние започнахме отново да биеме, като бихме Царско село. И сега имаме матч срещу Ботев Враца. Педро Ферари по принцип не е нападател, но тук е направен като нападател, но ние така или иначе ще използваме Диков. Диков ще го използваме, Диков се завръща към добрата си форма и добрите си игри. Добър ден, приятели! Здравейте! Във Враца сме, за да играем на стадион Христо Ботев. Срещу Ботев Враца, Локомотив София идва тук с самочувствие. Самочувствие, въпреки че сме дошли от Б-група. Ние сме си отбор, който налага постепенно своята игра. Нашата игра е да не вкарваме голова и да не допускаме голова. Нашата игра е така. 1 на 0, 0 на 0. И тук там е падаме са. Случва се и това. Начален съдийски сигнал. Антон Караченаков сменя фронта на атаката. Ще мине през центъра. Траянов тръгва. Диков трябва да подаде на Белтраме. Белтраме с удар. Добра е тази атака на Ботев Враца. Ще успеем ли да се разминем с гола? Браво на Шоко! Белтраме към Траянов. Той към Диков. Диков с подаване. Траянов с удар! Владението на топката е в полза на Ботев Враца, но те нямат някакви възможности. Не че и ние имаме кой знае какви, но все пак имаме един удар, който затрудни вратаря. Нямаше ли нарушение там срещу нашия играч? Атака на Ботев Враца. Много опасна тази атака. Василев е страхотен на вратата. Браво. Спечели битката с номер 24. Ето там имаше нарушение при всички положения. Съдята го подмина. И тук само добрата намеса на Василев ни спаси от гол. Възможност и отново се измъкваме. Това беше всичко за първата част. Интересна първа част. Има положение пред двете врати. Диков. Белтраме. Добро подаване там. Възможност за нашите. Защо толкова слабо? Тук трябваше да нанесем по-добър удар. Ето го това отиграване на Караченаков. Диков с добър пас. Белтраме също изведе добре там. И защо? Защо трябваше да си я спре, може би? Постепенна атака. Много подавания за Ботев Враца. Сега ще имат възможност за изстрел.
не се намеси в първия момент добре Василев, но вратарът Василев отново бе над всички. Сега организираме контратака. Белтраме. Беше спрян. Атака на Локомотив София. Страхотни подавания там. Диков, много петички. Но трябва, за съжаление, Белтраме да върне без затворен. Атаката за нашите продължава. Шоко навлиза. Диков. Диков с центриране към Белтраме. Белтраме можеше с глава да вкара. Беше спасен удара му. Ето това беше страхотна възможност. В 83-та минута дойде тя. Добро подаване там към Караченаков. Караченаков трябва да центрира, да много направи по-добре. Не, лошо центриране. Може би това ще бъде всичко за тази среща. Поредно равенство, нулево. Имахме възможност, от която не се възползвахме. Сега обаче Ботев Враца атакува. Ще има центриране за Ботев Враца. Шоко, спри го! И късмет за нашите, че не допуснахме гол в тази ситуация. Какво иска съдята от Шоко? Има ли нарушение тук или е дал авантаж? Като че ли нямаше съприкосновение там. Нарушение, ами в крайна сметка драмата остава за самият край. Василев спаси. Продължението става все по-дълго. Няма ли съдята вече да свири? И това е загуба в 94-та минута. Локо София ще загуби. Ботев Враца чрез Янков ще спечели тази среща. В добавеното време, една минута беше добавеното време, но се играха 4, вече 5 почти. Игра се точно до тогава, докато ни вкарат гол. Съдята определено удари едно рамо на домакините. Първо за фалът, който мисля, че го нямаше. Второ, че продължението беше далеч по-дълго от това, което се очакваше. И 1-0 за Ботев Враца. Но така е, така е в FBET Лига. Случват се такива матчове, случват се такива съдийски тесли. И край на матча. Играехме, докато Ботев Враца бие. Е, Ботев Враца би. Ето статистиката от матча. Останалите срещи, виждате ги на вашите екрани. Не ми се говори, като падна така Левски, падалото догоре с 1-3. Ние сме на 12-то място. Предния матч ще бъде срещу Витоша Бистрица и после се надявам нашия отбор да се подсили с нужните футболисти. Направили сме няколко размени с играчи, които се надявам да дойдат. Имаме някакви оферти. От Арсенал, Киев ли са тия, не знам какви са, Монтана, Люцерн и Славия. Но ние естествено си оставаме верни на Локомотив София, който беше порязан от съдята миналия матч. Ще дадем шанс на Роса Карбонери в тази среща да покаже, че не е такъв идиот, какъвто по принцип беше в онзи злополучен матч, но на всеки се случва да греши, просто на него му се случи много пъти. Добър ден, приятели! Страхотна атмосфера, този път наистина. Витоша Бистрица срещу Локомотив София. Но определено стадиона е много приятен за игра. Къде толкова фенове ще имат Витоша Бистрица, не мога да разбера. Може би докато Бойко Борисов играеше да е имало такива фенове да ходят да го гледат си игра. Сега не знам, странно, много фенове, ние имаме далеч по-малко. Но се надявам да ги върнем по трибуните. Витоша Бистрица с много класен състав. Тук в ПЕС подсилени са доста от зоните на играчите и Няма да ни е толкова лесно. Ето го Роса Карбонери с първо докосване. Играчът, който бе прокуден от отбора след слабата си игра. Оу, какъв удар там! Красиво изпълнение, но не точно. Витоша Бистрица към момента атакува с много, много красиви подавания. Играе страхотно. Ще видите какви играчи ще дойдат, ако всичко е точно по параметрите и договорите.
направихме много добри размяни на пръв поглед за играчи, които са ни нужни, и се надявам всичко да е точно. Ще видим сега, като отвори трансферния прозорец, дали ще се случат тези сделки или трябва да изчакаме края на сезона. Не съм сигурен какъв е точният менеджмент. Карачанаков загуби възможност за контратака сега на Витоша. Добре, че опитват такива високи подавания. Към момента не дават кой знае какъв резултат, но това подаване ще даде, ако Василев не е там да предотврати опасността. Браво! Контратака на нашите! Карачанаков! Хайде, Карачанаков, тичай! Подавай! Защо този пас не се получи? Ето, това беше перфектна възможност за нашите. Какво да ви кажа? Какво да ви кажа за това пропукване в защита, за това нелепо отиграване, което със сигурност не искам така да го дам, но играчът го дава, тъй като няма добър баланс на тялото си. Краката му пречат. Определено краката му пречат. Милев влезна на мястото на Диков. Диков, който доста така ситуации беше бавен. Сега Милев, Милев! Хайде, Милев! Хайде! Разкъсвай го! Пропуск! Но не можем, не можем да направим нищо смислено след като вземе топката. Ето сега двама души се опитват да вземат тази топка и не могат да си подадат. Това ли е играта ни, бе? Ние сме бати смешниците, човек. Дай му до тебе, бе, защо трябва напред, бе, братле, защо? А, дай му на 2 метра от тебе, бе. Гледай ги, бе, батко, бе, гледай ги, бе, батко, бе, не може да биеме, ние не можем да биеме, ние не можем да вкарваме голове. Мъка, мъка, това футбол направо е мъка. Направо си е мъка, човек. Ето статистиката. Мъка. Истинска мъка. Останалите срещи в българското първенство много голове няма. С изключение на Монтана Левски 2 на 2 и ЦСКА Черноморец 4 на 2. Ние се изкачваме с една позиция, въпреки това, че не можем да биеме. Най-малко вкарваме от всички. 11 гола. А и най-малко допускаме. Не баш най-малко, но за вкарване само Литекс вкарва по-малко от нас. Хайде да влизаме в този трансферен прозорец да видя какво ще се случва с този отбор, че вече ме дразнат, ми идва да фана една тояга, да ги сплъм у главата един по един и да спират да играят, и това е. Естествено, че не искам никъде да хода, бе. Вие нормални ли сте, бе? Как въобще ще ме каните некъде другаде? Аз си оставам в Локомотив София, бе. Ние си продължаваме за купата, имаме си мачове сериозни. Локомотив София навлиза в... А, ето ги новите, ето го нов играч. Ето нов играч, разменна монета. Но по-добър от този, който даваме, поне според мен. Да, не е българин. Иска ви се да играем с българин, но ние сме в FBET Лига, български отбор, а българските отбори играят с чуженци. Ще се опитаме да развиваме и наши момчета. Но Килама е така един важен футболист, добър футболист. Гледал съм ги, помислил съм, почваме да мислим около трансферите. Дайте да видим какво ще каже старшито. Старши, аз си пием 3 в 1, бацко, и си чакам тука да ми кажеш какво да правим, какво да мислим. Взехме си новия играч, някакви оферти. Между другото, младежкият тим, сега ще ви кажа какво съм го измислил. Защото сега, ако тръгна да ги привличам тези всичките, наясно сте, че това не е нашия отбор, нали така? Че сме на мястото на испански отбор. Така че няма да е реално. Затова
позволете ми, два трансфера на сезон. Или нека да е един. Айде нека да е един, за да е по-реалистично. По един трансфер да имаме на сезон, за да си подсилваме отбора, приятели. Да, ако взема сега всичките футболисти, то е ясно. Ще направим пари, ще вземем играчи и така нататък. Няма да е реално. Ще вземем един нападател, винер, който е класи над другите. Ще се опитаме да го вземем. Ние ще си го вземем, защото си от нашите момчета. И оставаме без пари. Оставаме без пари. Ще вземем това момче. Абе, други няма да взимаме. Отказвам се да взимаме други. Няма да е реалистично. По един на сезон. Един играч, защото струва 4 милиона. Къде в Локо София, Ватко, и некои играчи ти струва 4 милиона? Като цяло си подпомагам така кариерата и даже и не е честно и това. Само един. Повече няма да взимам. Само един си взимаме. Чакайте да видим какво се случва тук с оферти, с работи. Петров. Петров също е нов играч, приятели. Петров съм го привлекал. А ето го и следващия играч. Следващия играч, който ще представим в нашия отбор. Ето го винер, само по един, защото е най-скъпия играч. Няма как в Локо София, в юношите да има чак такива таланти, за съжаление. На времето аз бях такъв, но не станах футболист, защото баща ми отписа. Знаете вече, аз бях един страхотен, талантлив тарикат, играч. Какво ми говори тук шефчето? Мислиме трансферите, ще ги мислиме, шефе. Ще ни напълниш отбора с чужденци и ти ни предлагаш чужденци и ние имаме чужденци. Мъка си е само с чужденци. Но подсилихме малко. Бабакан е тука и това младото момче къде го взехме и Килама по левия бек да играе. И общо взето Локо София почва да върви към правилния път с трансфери.